са носовите? Двете ли са някакво на борда, бе? Ако не мога да влезеш от това камера. Господин адмирал, подводите става готово за бой и поход. Забележка по материалната част личния състав тяга. Командир на 8-ми дивизион, капитан първи на Кукуров. Дай желая, господин адмирал. Свободно! Свободно сходят на 83. Света надолу, елта. Дай още назад. Има слабо. Е, тук ще влизат. Ясно на борда. Слушам. Свободно. Свободно! Перископа. А през перископа ще успее? Да. В момента сме тук специално не сме под вода. И съм готов. Виках, хващам, изкарвам го и почвам вика да пика и като ми става едно толкова. Така са Тук като има голямо време са потапи на 30 метра и оттам вече спира да... Там вече от 30 метра, така да? 90. Втори топс. Корен десна, левия топс. Слушам корен десния. Слушам. Перископа динат. По места за потапи. Слушам левия стоп. Левия стоп. Сега се вижда квартал Чайка. Не разбрах. Слушам дълбочина под кила. Време по корабния часовник 10 часа и 13 минути. Бавно се увеличава на карма, диферент половин градус на карма. Внимание, командира съм. Внимание по всички отсеци. Осветени по Слушам моите. откри вентилацията на крайните. Слушам първия. Машин коба вентилацията на система главен баласт 1 не е открита. Това беше... Слушам. При приемането приемам 2. Диферента се установи на 3 градуса и половина. 4 метра и половина. Дълбочина 5 метра. Слушам 7. Диферентът започна бавно да изхожда към новата диферент 5 градуса на карма. Отвънцата бавно се потапя дълбочина 5 метра и половина. Диферент 2 градуса на карма. Да. За крикинг стоят на гориволастните. Диферент 1 градус на карма, дълбочина 9 метра. Дълбочина 10 метра, диферентът премина на нос. Чема вахтения журнал. Подводицата лина на твърд гон, дълбочина 10 метра. Спомняте си всички 2007 година последното плаване. На колко метра бяхме? Някъде да имаш проблем. Ама спряхме. Както и да е.
И дойде до този миг сега. Тук е първото място, което искам да благодаря, и това е на командващия на военноморските сили контрадмирал Манушев, който освен всичко е един от нашото племе. Той е подводничар. Благодаря му за това, че даде възможност на нас, на мен, на екипажа на тази подводница, да осъществим последно плаване. Да, не е по-мен, от тук са почнали нашите деди. От Варненското езеро първите потапени 54-та година. Варненския залив. Тук е рекал Господ да го завършим. Нищо лошо. Дано да има след нас и други. Аз започнах 85-та тук. Ще кажа няколко думи за тази подводница, защото не съм толкова стар да говоря за историята на дивизиона. Но 2000-та година започна една нова ера на тази подводница. Бункерното устройство изгни. Бяха готови да нас спрат. Не спряхме, нали? Какво направихме? Седя командира на подводницата с механиците в кесона една седмица. Махнахме бункерното, сложихме една тапа и плавахме още 2 години по 150 метра дълбочини. Изгни тръба в горивния бак. Пак щяха да нас спират да плаваме. Направихме. Спря перископа да вижда зенитния. По мои години, като съм бил лейтенант, отиваш се в Русия, вадиш се перископа, слагаш се друг. Ние какво направихме? Турихме му една тапа. Спря да вижда, ама плаваме. Не за да се правим на герои, а за да наима. За да наимаше до края, докато можеше да дадем всичко от своя на флота. И тук искам да благодаря на вас, момчета. За това, че тези години, поне от 2000-та насам сме заедно, всеки един от вас даде своя си живот тук на борда на Слава. Спомням си Тошко Болно, който щях да го загубя. Спомням си диферента, преди това крена в позира, креномера заби. Спомняш си как шегелите скърцаха в първи да не паднат торпедата на стелаж, нали? Помня. И на мен имам няколко бели косми на задния ход от това нещо. Диферента при оня движение на заден ход, като се диферентова 35 градуса на нос, удържахме и излязахме. Ще напомня едно събитие на адмирал Манушев, дето ме гонеше горе на 4-ти етаж, като минахме под корветата. И задал се извинява господин адмирал, то си беше част от нашето израстване май като мъже и командири. Искам нещо накрая да ви кажа, момчета. Хората излизат в морето и мислят, че го побеждават. Морето си играе с нас и ни прощава нашите малки грешки. Хубаво е, че ние, всегрешащите, винаги излизаме в морето, за да търсим нови и нови предизвикателства. Искам да ви кажа, че пристаните не са в морето. Искам да пожелая на всеки един от вас да намери своя пристан тук на брега, но ви заклевам в едно. Ние сме дишали един въздух. И сега дишаме един въздух. Ще се заминем. Едни по други кораби, едни ще се пенсионират, друго. Помагайте си. Когато няма биш подводничар, никога не казваш аз съм бил подводничар, аз съм подводничар. Когато се срещнете някъде, когато имате нужда, когато сте в беда, помагайте си. Аз ще разчитам на вас и вие може да разчитате на мен по всяко едно време на денонощието, докато сме живи. Благодаря ви още един път и за ваше здраве. На здраве, Кърмата! Здраве! Бих желал да ми е минала службата в това подводничарско братство, което сте ви. Прекланям се пред всичко, което сте правили в морето и което правите като екипаж на подводницата и на останалите, които бяха. Много особени и специални хора сте, повярвайте ми. Достойни за уважение. Службата ви беше невероятно трудна, тежка, рискована всеки миг. И имах възможността да плавам с вас за първи път 1993 година като заместник началник на бойна подготовка на флота. Но тогава наистина имаше всичко за подводниците, бяха в прекрасно състояние. След това последно плавах 2007 с вас на учението по спасяване. Честно казвам, вълнувам се много и ми е трудно да говоря, но няма да забравя никога един от най-прекрасните и щастливи мигове в живота ми
като командир на военноморската база, чакайки да изплава подводницата в района за изплаване, и нямате представа какво облегчение е, когато радиото заработи и капитан Куров ми каже: господин адмирал, изплавахме, забележки няма, личният състав е добре. Поздраве им винаги е бил тогава: добре дошли на светлината. За съжаление, кораба е като човека, ражда се и някой ден трябва да бъде отписан. Умира. Винаги съм смятал корабите като живи хора, хора, на които имат душа. Екипажът им е бил сигурно душата, но и корабите винаги са имали късмет или някои кораби не им е вървяло. Слава е от тези, които е била късметлия. Трябва да отдадем уважението на този подводен кораб за дългата и вярна служба в нашите военноморски сили на нашата страна. Но малко, така го казва капитан Куров винаги, това желязо, но това желязо без железните мъже на борда си, без екипажа си, наистина би било само желязо. И подводницата е добра, и плаванията са успешни, и ученията, когато има пълно сливане на желязото с душата, с екипажа, с хората. Това успяхте да постигнете, особено последните години в този недоимък. Зная какво ви е струвало, но Слава ще продължи да съществува, макар и с снета батерия, до юли месец, когато официално сигурно ще снемем флага. И се надявам тогава Матей Тодоров да направим един филм за това последно плаване и да бъде излъчен по националната телевизия и да се вземем не само ние довиждане със Слава, ами и целият български народ и цялото морячество, което е свързано с Слава и с военния ни флот. Благодаря ви, господа офицери, старшини и матроси, за службата под вода на нашите военноморски сили и на нашето отечество. На здраве! Опитахме какво ли не. Много често сме слагали главата в торбата в последните години. Той Камен го посочи. С една единствена идея, че подводното плаване трябва да го съхраним. Надявайки се, че рано или късно ще настъпят по-добри времена, в крайна сметка, за да не се загубят традиции, да не се загуби тренинг в хората, мотивацията им. Спирането на плаването на подводниците и извеждането на подводниците от състава на военноморските сили води след себе си до постепенна загуба на умения и способности. Рано или късно тези хора, които са тук днеска на борда, които не всички служат в момента в дивизиона, но някои от тях служат на други места. Но така или иначе техните спомени са живи, техните умения, те си ги имат, но по силата на да го кажем така, философията на живота, нали, напредването на възрастта, те слизат от сцената и това, което те знаят, няма да го предадат. Тоест, ние след 5-6 години вече няма да имаме хора, които да могат да се качат на подводницата и да възстановят подводното плаване, ако се стигне до такъв момент. Смесени са чувствата, които ме вълнуват. Любопитство, защото за първи път съм сред вас. За първи път съм на подводна лодка. Вълнение, което ми предадоха думите и на контрадмирал Манушев, и на командира на дивизиона. Разбирам чувствата, които ви вълнува в този момент, или поне от части. Тъжно ми е, че България се сбогува с подводната си лодка и може би сега е момента, в който да кажем, че един ден България отново трябва да има подводни лодки. Кажете ви, моряци, какво става сега? Секнете. Дай да отидем до торпедните апарати, ще това ще го стане. Последно плаване. Сбогувам се. Това са 6 торпедни апарата. Когато става изстрелването, хора има ли? Колко е тук с Да, от тук се стреля. Тук има резервна торпеда. Това е щита, който се стреля. Екипажа да изплава. Откъде? Да бъде спасено. Тук е близо в чужбина. Първо цех за влешки няма.
2 градуса на карма. Открий кингстоните на крайните групи, открий кингстоните на горегласни. Слушам. Слушам. Толкова